Наводненията могат да бъдат опасни и непредвидими и могат да въздействат бързо. Въпреки това, трябва да запазите спокойствие и да запомните няколко важни стъпки. Изгответе общ семейен план за оцеляване. В него обърнете внимание на следните въпроси. Къде стои раницата за спешни случаи? Какво ще направите, ако цялото семейство не е заедно? Къде ще отидете и по какъв маршрут ще пътувате? Ако не можете да напуснете имота си, къде може да се подслоните безопасно? Кой ще отговаря за спирането на електрозахранването, газта и водата? Знаете ли как? Къде може да намерите чували с пясък, ленти за прозорци и материали за завързване? Къде е най-близкият ви център за евакуация и по какъв маршрут да стигнете до там? Ако имате домашни любимци и животни, бъдете подготвени с резерв от храна и вода за извънредни ситуации. Направете раница за спешни случаи, чието място е достъпно за всички членове на семейството. Стойте информирани и следете за опасни природни явления на сайта на Националния център по метеорология и хидрология. Поставете всичките лекарства и химикали на най-високото възможно място. Уверете се, че сте си взели всички важни лични документи, пари и ценни вещи. При нужда напуснете дома си по възможно най-бързия начин. Дръжте телефона си зареден, за да може при нужда да се свържете с телефон 112. Ако сте на открито, се уверете, че се намирате на възможно най-високата точка, далеч от мостове, подлези и надлези. Стойте далеч от дерета или пълноводни реки. Помнете, че тръгването в последния момент е много опасно, защото планираният ви маршрут може да бъде блокиран от бързо течаща вода. Не чакайте последния момент, а тръгнете възможно най-бързо. Бъди герой и взимай информирани решения.